Pistol Sky Communications съвместно с Prism Pictures представя филм на Дънкан Маклаклан. Строго секретно. Какво правите там, бе? Ей! Абе, сега не е време за чистене. Какво правите тук? Пе на прицел. Главните роли: Кори Хейм, Бриджит Нилсен, Уоллес Шоун, Никол Егърт, Базил Хофман и Джон Рис Дейвис. Оператор Адам Кейн. Монтаж Джек Текър. Компютърна анимация Джей Джонсон. Музика Миша Сегал.
по идея на Стивън Пол и Стюарт Пол. Сценари Андрея Бък и Дънкън Маклаклан. Продуцент Стивън Пол. Режисьор Дънкън Маклаклан. Небезизвестният таен агент с кодовото название Дан Орела надуши близкото присъствие на неприятеля. И се подготви да го унищожи, твърдо убеден в действията си. Едно ново за мен, Били. Нямаше да е за тебе, ако бяхте изненадал в гръб. Да, обаче не може. Не е там работата. Как разбра, че съм тук? Професионален инстинкт. С този професионален инстинкт няма да стигнеш далеч. Какво? А, нищо. Айде, махи се. Изчезвай. Добре, бе, тръгвам. Мамо, Ланс пак се закачи с мен. Защо не се отнасяш с брат си както подобава? Ланс? Ланс? Здравей, миличък. Мама е, не ме ли позна? Приготвила съм чудна закуска. Емигрант от Източна Германия, Пол Дженс. Основно занимание да досажда на по-големия си син. Няма ли да дадеш при нас? Ланс? Чуваш ли какво говоря? Ланс? Да не си му направил нещо? Защо не му повлияеш? Кажи му, че го обичам. Някой път, когато останете сами. Чуваш ли ме? Ланс? Лан, скъпи! Знам, че си горе. Няма смисъл да ме отбягваш. И дума няма да ти кажа.
Нито една. Но няма ли поне веднъж в седмицата да дойдеш на закуска? Или веднъж в месеца, или въобще някога? Искам да поговоря с теб, синко. Ей, не ми взимай колелото! Мамо, оттам ми взе колелото! Дан Орела се спаси от напечената обстановка и се отправи към щаба на главното командване. Веднага слез от колелото ми! Ще ми го щупиш! Хайде, Ланс! Тревога, тревога! Преследваме вражеско транспортно средство. Приближава се бързо. Предупреждавам те! Хайде, Ланс! Не дей! Ще го щупиш! Спри веднага, чули какво ти казах? Слез веднага от колелото! Добро утро, сър. Закъсняваш. 4 минути и 22 секунди. Вижте, преследваха ме. Бяха ми по петите. Трябваше да ги заблудя и да дойда незабелязан. Донеси кафето. Моето да бъде без захар. Разбира се. Ще ви изпратя папките. Искам да дам ход на делото, Харисън. Сряда, 11:30 часа. Кажи, Траут. Трябва да подпишете тук. За допълнителната апаратура за наблюдение. Получих разрешение да разширя дейността на младежите, работещи при нас през лятото. Памела, не разбирам защо им посещаваш толкова много време. Знам, че идеята ти е страхотна. Децата прекарват повечето време на улицата и така ще натрупат опит. Но не мислиш ли, че приемаш нещата прекалено сериозно? Какво ще кажеш за онова момче Ланс? Какво да ти кажа? Намирам го малко странен. Така ли? Че той е при нас 2-3 седмици. Умно момче, не говори така. Може и да си права. Здравей, Ланс. Мисис Лоникс. Благодаря. Лявото е вашето. Защо? Както винаги, вашето е без захар. Да не си плюл вътре? Ама каква съм хитра лисица. Това направо си го проси. Трябваше само една сполучлива комбинация от няколко съставки на външия вид, прозрачна и вкусна. И след 7 секунди е труп. Ланс, имаме няколко... Колко захар си ми сложил? О, извинете, това е моето кафе с 8 лъжички. Съжалявам. Ланс, за днес сме ти приготвили няколко задачки. Ще действаш под ръководството на Траут. Кофти. Много кофти. Трябваше да го отровя. Имаме няколко задачи за теб. Те са за оформяне на характера. NDT. Наблюдение, дисциплина и търпение. Трите качества на всеки добър агент. Специална задача. Ланс Елиот е изпратен в Париж под името Дан Орела. Ланс, в тебе се крие голям потенциал. Но трябва да се научиш как да насочиш енергията в правилната посока. Задачата – да се срещне с момиче под Айфеловата кула. Името ѝ е Шерлин. Да я попитат дали има пътеводител за Ница. Знае, че отговорът е не, но очевидно... Особено ако възнамеряваш да работиш в агенцията. В крайна сметка, затова е лятната програма. Ланс, ще се наймеш ли? На всяка цена.
Дан Орела и Шерлин са партньори в изпълнението на задачата. Тази вечер те трябва да се срещнат в заведение в Марсилия, да вечерят на свещи с червено вино и да завършат с десерта на мечтите й. Целта да открият шефа на... Подозирам, че търсенето ще започне в апартамента й. От години съм си мислил, че вече никога няма да поискаш помощта ми. Не бъде глупак, Руди. И двамата бяхме млади и безразсъдни. Видя ли какво съм направил от моята малка идея? От един единствен персонален компютър построих цяла империя. Здравей, скъпа. Явиш кой е дошъл? Руди Кесенборн. Рудолф фон Кесенборн. За мен е истинско удоволствие. Удоволствието е изцяло мое. Няма смисъл да излизаш цялата, мила. Та, Руди, минаха около 17 години, откакто бяхме започнали съвместната си работа. Надявам се, че притежаваш кодовете. Разбира се. Отлично. Продължаваме нататък. Нает съм от Международния съвет на бизнесмените да създам необикновен компютърен вирус. Попаднал си точно където трябва. Ние все още добре се забавляваме с компютърчетата. Сигурен съм, че така. Едно малко птиченце ми каза, че си взел дейно участие при създаването на петата версия на Микеланджело. Това са древни работи. Никога до сега светът, в който живеем, не е бил толкова близо до саморазрушението. Всяка една минута се изсича гора с площта на цяло футболно игрище. Никога до сега нивото на въглеродния двуокис не е било по-високо. Съветът за опазване на околната среда към ООН е избрал комисия от учени за изготвянето на доклад за състоянието на природната среда. 153 страни са дали своето съгласие да бъдат оповестени. Всичко това вече ми е известно. Давай по същество. Международният съвет на бизнесмените се опасява, че публикуването на данните от този доклад сериозно ще навреди на техните интереси. В момента комисията от учени е на обиколка по света за съставяне на доклада. След два дни те ще пътуват от Бразилия за Атланта. Ето тук е плана. Това, което бизнесмените желаят, е учените да изчезнат. Безследно. Например, Бермудския триъгълник. Добре замислено. Точно тук си ни необходим ти. Искаме това да стане с помощта на неоткриваем компютърен вирус. Те са готови да платят 12 милиона долара. Предлагам да си ги разделим 50-50. 7 за мен, 5 за теб. Изобщо не си се променил, Руди. Но самолетът излита само след 2 дни. Те трябва да се поизпотим. Пък и много тънко плащат. Но това е интересно предизвикателство, така че приемам. Ти си добър играч. Но стига сме се занимавали с бизнес. Ела да ти покажа нещо, с което си блъскам главата от доста време. Тук ли ще оставим всичко? Разбира се. Това е моята игрална заличка. Невероятно. Всичко това се управлява от централния ми компютър. Всичко това е просто един приказен свят. Само седни, доръсъл и карай. Убийствено е. Не е ли жестоко? Абсолютно. Как се пали? Ами първо си сложи колана. Пускаме жетончето тук. Ад на колела. Жестоко е, нали?
що за играчка е това? Пиратските не лубят? Това не е игра. Защо правиш това с мен? Няма нищо лично, но така се прави добър бизнес. Приятно пътуване, Руди. Памела, обади ли се? Да, а ти свърза ли се с Уайнбърг? Трябваше вече да е получил пакета. Забравих да ти кажа, че е имало закъснение по вина на куриерите. Мери, трябва да го е получила вече. Не ще пристигне със сигурност. Колко часа? В ранния следобед. Джим, рано следобед. Разбира се, че не сме го изпратили с влака. За касетите. Нуждаем се от компютърния им анализ. Но записът ще свърши добра работа. Разбрахме само, че е бил мъж. Ала тук. Дай ми това. Ма, тъкмо щях да ги вкарам. Знам. Дръж сега това. Това са строго секретни документи с тройна защита. Опасно е. Въобще не трябваше да ги докосваш, ами тогава всъщност те се касаят до ФБР. Дори аз не трябва да ги докосвам. Искам да ги занесеш в офиса на Уайнбърг в Лос-Анджелес, да ги предадеш лично на сам Уайнбърг и на никой друг. Разбрали? Разбрах. Купил съм ти билет с запазено място за полета в 10:30 за Лос-Анджелес. Те пристигнеш 12:40, хващаш такси и го занасяш директно на Уайнбърг. Това ще ти отнеме около 35 минути. Тръгваш от Лос-Анджелес в 14:30 и се връщаш в 16:40. Ето ти $200. Значи отивам в Лос-Анджелес и веднага се връщам. Това трябваше да бъде изпратено още вчера. Адресът ти е на етикета. Ще си бъдеш къщи преди някой да е разбрал. Ти си заминал. Не казвай на никого за това. Особено на мисис Лонакс. Ще се справиш ли? Естествено. Изчезвай. Justified. You can spend 25 hours at a rock cafe, and all you lose is 60 minutes of the following day. There are no exceptions everywhere worldwide. You're wondering what we're doing here. Какво мога да направя за вас? Искаме да се срещнем с мистер Уайнбърг. Тук сме, за да го помолим да прояви щедрост към гладуващите и онеправданите деца от Боливия. Мистер Уайнбърг е твърде зет. Мисията ни е твърде спешна. Наистина, сестро. Тук са двама представители на енорията на Свети Андрюс. Търсят помощ за онеправданите в Боливия. Днес нямам свободно време, да дойдат утре. Съжалявам, но утре ни е ден за молитви. Бог да ви благослови. Съжалявам. Докъде бяхме стигнали, Джон? Джон, би ли звънал малко по-късно? Сестро? Отче?
Идвате в неподходящ момент, за съжаление. Това няма да отнеме много време. И така, какво мога да направя за вас и за мисията на църквата? Мистер Уайнбърг, ние имахме предвид нещо малко по-специално. Не ви разбирам. Много ни се иска да получим входната карта за ФРУ. Църквата ще ви се отплати щедро. Съжалявам, но не мога да ви помогна. Мистер Уайнбърг, някой си Ланс Елиот е донесъл пакет за вас. Извинете, нека да влезе. Няма да се бавим. Мистер Уайнбърг, този пакет е за вас, сър. Благодаря, Ланс. Отче, сестро, извинете, че ви прекъснах. Ланс? Почакай, вземи това. О, сър, няма нужда. Вземи, вземи. Купи си сладолет. Благодаря. Е, мистер Уайнбърг, време е да приключим с това. Знаем, че имате достъп до трето ниво на охраната и притежавате входната карта. Нямам такава. Аз само създавам тези системи, не ги използвам. Това е последен шанс. Заведете ме до картотеката. Мърдай. Бихте ли отложили разговорите за малко? Ще се молим. Бук-лук такъв. Вижте, на времето имах такава карта, но вече я продадох. Трябва да им повярвате. Подяволите, хлапето. Пробутал си я на хлапето. Тъпо копеле такова. Мистер Уайнбърг, добре ли сте? Благодаря ви. Спасихте ми живота. Ей, чакай, не ти дадах телефона си. Два бургер с сирене, един с шунка, един пилешки бургер, два пъти картофи, два пъти пепсикола. Всичко 8.30. Вземи 10 и задръж рестото. Ланс Елиот, 17 годишен, пол мъжки, адрес Pilots Road, 231, Филаделфия. Предадох пакета. Уайнбърг е в сериозна опасност. Преследват ме свещеник и монахиня. Орела. Тия хлапета живеят на друга планета. Изпуснала е самолета. Има ли билет за връщане? Пропуснала е полета и вече може да е навсякъде в Лос-Анджелес. Не трябваше да го изпускаме това панкар. Някакви роднини тук, приятели, виж хотелите.
Възникна малък проблем. Възпрепятствани сме. Едно хлапе донесе на Лайнбърг пакет. Смятаме, че на него е пробутал картата си. Значи, картата не е във вас? Трябва да е в Ланселият. Надявам се много скоро да сте наясно с това. Разбира се. Има още един проблем. Компютрите на авиолиниите изискват личния отпечатък на палец. Не можем ли да го вземем от полицейското досие? Разполагаме само 29 часа до удара, но смятам, че ще се оправим. Благодарение на контактите ни с Ферил, вече знаем, чи отпечатък е на пръста. Записвай. Утре ще се срещнете с доктор Джи Редли в зоологическата градина пред клетката на шимпанзетата в 1:30. Значи 1:30. Носете 20 000 долара. Смятайте въпроса за приключен. Ей, шипаняци! Група изтъкнати учени в момента извършват околосветска обиколка за изготвяне на предупредителния доклад за околната среда. Според някои бизнесмени това може да тласне света към нова икономическа катастрофа. Здрасти, аз съм Деби. Обади ми се, ако искаш да преживееш върховен екстаз. 1-9-7-6-9-9-6-6-9. Заедно с теб можем да предизвикаме дивото в мен и дълго да лудеем. Обади се. Здравейте, искам да поръча нещо за ядене. Ами, яде ми се нещо от сорта. Абе, да носете един хамбургер. Добър вечер, сър. Ключовете, ако обичате. Бихте ли ми дали ключовете? Съжалявам, но трябва да преместите колата ви. Да не си посмял. Здравей, млади човече. Ето ти хамбургера, точно както го поиска. Само трябва да подпишеш тук. Благодаря ти. Откъде си? Филаделфия. Добре дошъл в Лос-Анджелес. Благодаря. Готово. Приятна вечер. Трябва да е някъде тук. Добре. Добре. Хайде, хлопак. Играта свърши.
Няма нищо да ти направим. Искаме само входната карта. След това веднага се махаме. Слушай, хлапе. Ще седим тук цяла вечер. Къде е картата? Вие да биете по-слаб. За последен път ти казвам, къде е картата? Защо не знам за какво говорите? Каква карта бе, човек? А, тая карта ли? Довърши го. Хайде, сайде, се махаме от тук. Съжалявам. Хайде, брато. Хайде, се махаме от тук. Хайде. Лимузината. И аз се погледни. Абсолютни нещастни некадърници. Ей, човече, къде ми е колата? Ей, там. А, добре. Чакай ме, това не е твоята кола. Точно тя е, познах я. Любимата ми кола. Ти не беше с тях. Казах ти, че трябва да се повози с Линкълна. Нали знаеш, ние сме новото поколение. Не е твоя. Абе, върни я, бе. Giving you a plan for a real good time. There are no exceptions, everyone worldwide, wishing they were here with us on the western side. On the western side, living it up, where nothing is denied. Living it up, life is amplified. Thank you.
Виждаш ли колата? Добре, приближете се към нея. Тръгвайте. И не му позволявайте да се измъкне. Хлапето е професионалист. Редли при шимпанзетата. Точният отпечатък на палеца. Пречиш ми, не виждам нищо. Махни се! Трябва да ми помогнеш, моля те. Слез от количката. Помогни ми, изкочих си глезена. Тръгвай, хайде, моля те. Хайде.
Какво по дяволите е всичко това? Виж, съжалявам. Съжалявам. Ти наистина трябва да се отървеш от тия типове. И аз така мисля. Сега какво ще правим? Запалително. Къде сме сега? Някъде в покрайнините. Благодаря ти за всичко, но трябва да се махам от тук. Чакай малко. Много бързо забрави за това тук. А, да, вярно. Извинявай. Ето за покупките. Ето. Хайде, чао. Чакай малко. Забравихме да се запознаем. Елиот. Ланс Елиот. Аз съм Елинда Блейк. Приятно ми е. Чакай, уния за малко да ни убият. Да, но не можеха. Живи и здрави сме. Благодаря ни на мен, защото аз спасих положението. За номера, който ми погоди, мога да те съдя. Или пък ще те арестуват. За безразсъдно държание, нарушаване на обществения ред, нанасяне щети на частната собственост. Чакай малко, чакай. Какво искаш? Половината. Половината? Не мога да го направя. Искаш да кажеш, че не можеш да го направиш. Не, не мога, парите не са мои. Щом не са твои, защо ми плати $300? А, ясно. Откраднал си парите и затова уния те преследваха. Звучи по-добро, отколкото е в действителност. Сега нямам време да се разправя с теб. Дай ми пари. Не, докато не разбера какво става. Добре, това е секретна информация. Ако ти кажа, след това ще трябва да те очисти. Къде тръгна? Не мога да кажа, секретно е. Тогава и идвам и аз. Добре. Сега с кого трябва да се срещнеш? Не знам. Не знаеш с кого трябва да се срещнеш? Не точно, но знам къде е. Трябва да има нещо, заради което не ми казваш. Сигурно това е някаква далавера с наркотици. Абе, ти добре ли си? Никакви наркотици. Oh.
Тук е мястото, а вече и време. Сега трябва да се оглеждаме за някой съмнителен. Като он е там. Ти чакай тук. За Бога, Лан. Ти не знаеш нито с кого имаш среща, нито защо, нито къде точно трябва да го срещнеш. Може и да е тя. Не е изключено. Не е завярване. Извинете. Извинете. Мама му стара. Не поглеждай. Той беше мъртъв. Съвсем мъртъв. Това обяснява защо не дойде на срещата. Да, обаче не обяснява защо бе мъртъв. Изглеждаше ужасно. Господи, видя ли, някой му беше отрязал палеца. Те се нуждават от отпечатък от пръста му. Какво? Забрави, просто продължаваме надолу. Ланс, мисля, че някой ни преследва. Не се обръщай. Мисля, че наистина ни преследват. Знам, че ни преследват. Знаеш, и от кога? Откакто бяхме при шимпанзетата. Ужас, мислиш ли, че има пистолет? Най-вероятно. Гати, да бягаме. Никакво бягане. Вървим спокойно и си говорим. Бързо, Лато, ела. Не мърдай. Пистолета? Обърни се, бамо. Чакай, не дей. Чък! Ланс! Какво правиш тук, бе? Какво си намислил? Ти какво правиш? А ти какво си намислил? Абе, ти си откачил. Познаваш ли го? Нали ти казах веднага се върнеш. Никой не трябваше да разбере. А сега всички знаят. ФБР знае, Ломак знае, с работата ни е свършен. Та пък кое? Това е Мелинда, Мелинда Чък. Майка ти е напълно превъртяла. Чък, нещата станаха по-сложни. Не знам каква игра си мислиш, че играеш, но тя свърши. Качва се на първия самолет. Кажи с Богом на гаджето. Той не ми е гадже. Какво ти става? Какво си намислил въобще? Променеш целия план. Ломак ще ни изхвърли и двамата. Ти не ли каза? Да й каже, че нищо не съм ми казал. Да се махаме. Чакай, къде хукна? Какво правиш, бе? Чакай! Алигатори! То се мести, бе, момчета. Изплашите хлапето. Ти пък... Кой си? Шеймъс мърдио Аркадий от охраната на зоопарка. Няма да повярвате какво става тук. Опитваме се да предпазим животните от безразсъдното поведение на хлапетата. Идват тук, дават всеки боклуци на животните. Та на вас, момчета, какъв ви беше проблема? Като че ли станахме много наклона. Да вървим. Ланс, бързо! Хайде, Ланс!
Айде, влизай в колата. По-бързо. Ние ще се погрижим за тях. Айде, влизай. Айде, махайте се. Добре ли си? А ти? Добре съм. На косъм бяхме. Не знам дали той ще се оправи. Кой, чек? О, той му се грижи за себе си. Мисля, че наистина е време да ми кажеш какво става. Работя за ЦРУ. Един нов отдел. Виждаш ли? Заради нея не преследват. Цялата тази дъндания заради това? Да. Това е ключът към няколко доста важни компютърчета. Съжалявам, че те забърках във всичко това. Няма нищо. Всъщност беше вълнуващо. А сега какво ще правим? Трябва да се върна в Филаделфия, да разбера какво става. Искаш да повярвам, че всичко е било по план? Може да е и по-лошо. А сега къде отиваме? Извинете, на къде отиваме? Мама му стара. От зоопарка. А сега трябва да слушай много внимателно. Щом си го открил веднъж, значи ще можеш пак. Ще ми е много трудно. И да не ти напомням. Никакво ФБР, никакви местни ченгета, само ти и Ланс. Никакво ФБР. Добре ли си? Къде сме? Не знам. Какво стана? Не разбрах. Тези, които ни отвлякоха с лимузината, не работят от ЦРУ. Трябваше да се сете. Какъв глупак съм. Мислих, че са страут. Точно в това искаха да повярваме и ние. $6 милиона първоначално, останалата част след катастрофата. Точно по тая част много си падам. Руди Кесенбор няма ли да присъства? Вие не знаете ли? Той загина при път на злополука само преди 2 дни. Боже, Господи! Скъпа! Съжалявам, че прекъсвам разговора ви, но се налага да тръгваме след 15 минути. Ранда, да ти представя Мартин Лупсън и мистър Ким Лейси, неговият съдружник. Изпратени са от съвета на бизнесмените, за да проверят докъде сме стигнали. Так му обяснявах, че ще се получи едно малко закъснение. Да, но всичко е под наш контрол и върви по плана. Ами тогава да вървим. Да тръгваме. Да се погрежи за куфара ви, сър. Пази го като очите си, Еди. Да, сър. Децата се събудиха.
Мистер Ланс Елиот, от кога чакам този момент? Аз съм Кеш Прат. А коя е вашата приятелка? Мелинда. Те няма нищо общо с това. Разбира се, че няма. Ще се отнасяме с нея както подобава. Господа, много бих искал да ви запозная с моята добра приятелка Мелинда и тайният агент в обучение Ланс Елиот. Мисля, че си заслужава да разберете за какво е всичко това. Самолетът, който пътуват учените, се намира приблизително тук. След около 7 минути той ще влезе в зоната, така наречения Бермудски триъгълник. Докато ние тук си говорим, вероятно на господа учените им сервират обяд. Основно ястие филе миньон, крем де шамбиньо, богат избор на червени вина и може би морски език на грил. Лекичко полят със сок от прясно нарязан лимон. И какъв е смисъл от всичко това? Както ви е известно, аз съм в бизнеса за създаване на компютърни вируси. А за изпълнението на днешната операция сме измислили едно вирусче, което да се намеси в управлението на самолета и да причини катастрофа. Ронда ще ви демонстрира. Значи ще убиете всички тези хора? Това е основната ми идея. Как сте способни на такова нещо? Тези хора искат да спасят околната среда? О, миличка, ти си наистина много наивна. Тези учени го правят за себе си. Не заради теб или заради планетата. А този вирус? Какво за вирус? Щом е толкова мощен, той може да повлияе на други самолети. Какво искаш да кажеш? Искам да кажа, че може да убиете стотици невинни хора. Да убие невинни хора? Слушай, какво ще ти кажа, мой млади приятел. На тази планета има само един единствен проблем. Пренаселението. Този свят е пропит с деградация. Помина яма пълна с корупция и алчност. Има милиони гладуващи хора, а някои се тъпчат до самозабрава. Хората, това е ракът на планетата. А вие сте се разтревожили за няколко стотин човека. На мен лично въобще не ми пука. Братче, на тебе ти трябва сериозен психиатър. Добре, те ще ви оправи. Тази игра изисква да намериш верния път в коридорите на пирамидата, гробницата на Тутанкамон. Звучи интересно. Да, много е интересно. Особено ако не играеш. Няма ли да има по-рано кръгче за загравка? Няма да ти помогне. Никой не е излязал от тук жив. Предполагам. Добре дошъл в гробницата на Тутанкамон. Гробницата на смъртта. Ах, ти откачено копеле такова. Добре дошъл. Аз съм твоя водач. С помощта на дистанционното ще трябва да минеш по коридорите на времето. Мога да те предпазя от опасностите по пътя в гробницата. Сателитът в позиция на готовност? На позиция.
Господа, купонът започва. Получихме приемен сигнал от сателита. Входната карта. А сега да се намесим в системата на радиоразговорите и да изчакаме да се обади QS-337. Поздравление! Трип преодоля веригата на смъртта. Препятствията по пътя и влезе в нашия свят. Ние гнием тук от 3000 години и телата ни отделят силно отровни газове. Сладурче, съжалявам, че се държах така грубо с теб, но само си върших работата. И тъй като шефовете горе бачкат, ние ще можем спокойно да се позабавляваме. Въвеждам кодовете. Измъкни ме от тук. Кодовете приети. Палеца. Влязохме. Господа, ние управляваме компютъра на QS-337. Летим на височина от 31266 фута със скорост 617 мили в час, страничен вятър 26 км в секунда. Господа, след малко светът ще бъде свидетел на още едно мистериозно явление. Пълна готовност за предаване на вируса. 10, 9, 8, 7. Включи екраните. Трябва да ги виждам. Загубихме връзка с сателита. Загубихме ги. Какво? Не може да бъде. Чакай, изключи го незабавно. Какво стана? Просто предпазна мерка. Вирусът може да се върне в нашата система. Това е сателита. Няма какво да се притесняваме, господа. Техническа грешка, вероятно загуба на връзка. Но това е той, Ланс. Поврежда сателитната антена. Как може да избяга оттам? Това е невъзможно. Намери Тайлър. Get Tyler. Намери Тайлър.
Клапетата са избягали. Хванете ги. Хванете ги, застреляйте ги, наръжете ги на парченца. Няма значение, просто се отървете от тях. Не съм ви платил милиони долари. И аз стига, бе. Стига си грохтял като кастриран шопар. Всичко е под контрол. И така, господа. Сигналът е отново в компютъра. Нека да го изпратим в резервната антена и да продължим. Тая работа трябваше да направим доста отдавна. Трябва да се махнем от тук. Лесно е да се каже, навсякъде гъмжи от горили. Знам. Въоръжени са. Знам. А ние не сме. О, радвам се, че все още се навъртате наоколо. Връзката с сателита установена. А сега да се върнем към полета. Глезе на ми. Какво по дяволите става навън? Заради Ланс и момичето, сър, заключиха се в игралната зала. Какво да правим? Те няма къде да избягат. Ще се вземем с тях по-късно. Не пипай нищо. Шах. Не разбирам. Опитвам се да вляза в компютъра на кешпот. Изберете своя противник. Кешпот. Готово. Добре, продължаваме с прехвърлянето на вируса. Почаквани сме. Търсим противника ви. Връзката е осъществена, но кешпот не играе шах. Все още ли искате да играете с него? Да или не? Да. Влязох. Не мога да повярвам, влязох. Как е възможно? Кешпот го е направил така, че никой да не може да спечели. Блестяща идея. Прехвърляме вируса. Спрете! Спрете предаването!
пешка на Q4. Какво става тук? Ами, ние сме на ход. Мести коня. Кон на К4. Я млъквай. Кешпот. Ох, ти малко ле едно такова. Ти си на ход. Не пипай. Ще объркаш компютъра. Какво става? Млъкнете. Но те не местят. Ще местят. Ще изиграем една партия. Няма начин да изчистим играта, докато ние свършим. Дали не може да прекратим предаването? Твърде късно е. Можем да го прехвърлим в нашата система. Но ако местим, ще можем да го прехвърлим, докато хлапето мисли. Кон на К3. Пешка на К4. Пешка ли? Коня! Коня ли? Кон на К3. Не! Прехвърляне на вируса. Те преместиха. Да, преместиха и току-що ни предадоха вируса. Значи ние трябва само да преместим и да им го върнем. Хайде да го направим. Хлапета, правите голяма грешка. Ще дам на всеки от вас по 1 000 000 долара. Сега ще ти взема царицата. Кешпот? Не. Не мести. Изключи играта. Не! Царицата заразена. Вирусът е в нашия компютър. Сър, има хора около портата. Разкарай ги. Като представител на съвета, искам да знам какво става тук. Господа, Ранда и аз имаме да свършим някои неща и ще се върнем след известно време. Не може да си тръгнете. Не и без нас. Никъде не да отидете без нас. Точно така. Всички проникнахме вътре. Шон, изпрати подкрепление. Чакай малко. Предупреди ли хората си да бъдат внимателни? Не искам да наранява децата. Спокойно, имаме пълен контрол върху ситуацията. Шон, внимавай за децата. Искам да работите колкото се може по-чисто. Ама те стрелят по нас. Правилно. Лаунс, вътре ли си? Хей, това са моите пари. 6 милиона долара. Внимайте! Господи, вътре има бомба! Ще гръмне! Влизай бързо, хайде!
Побързайте. Ще се измъкнат с хеликоптера. Ланс и момичето са някъде вътре. Трябва да вляза там. Не сме чак толкова зле. Нали гушнахме 6 милиона долара? Естествено, остана и вилата в Чилийския залив. И апартамента в Рим. Е, да, да. Да не забравяме за новите паспорти. Малко пластична хирургия. Добра идея. Мислех си, дали да не вложим нашите скромни спестявания в банки в Монако. Банките в Монако? Банки, които не всеки може да си позволи. Чуваш ли ме? Царицата дава шах на хеликоптера. Та пък какво означава? Hello. Ало? Hello. Ало? Хеликоптера, шах на царя. Кой е? Ало? Не знам. Нещо става тук. Нещо става. Не мога да го овладея. Не мога да го овладея. Не, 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 само това не. Не мога да го управлявам. Падаме. Хайде, водете ги в колите. Трябва да ни освободите, ние нямаме нищо общо с това. Ланс! Ланс? Ланс, Ланс, къде си? И как е купана в Филаделфия? Шах и мат. Край на играта.